Доброто се посвети у нас малко след 9 сутринта. България ще получи над 1 милион допълнителни ваксини на Pfizer като знак на солидарност от останалите държави в Евросъюза. Заедно с България, Хърватия, Естония, Латвия и Словакия също ще получат близо 3 милиона допълнителни дози. Затова се разбраха посланиците на страните членки късно снощи. Разпределението ще стане според броя на населението. 19 от останалите държави ще се разпределят малко повече от 6 милиона и половина дози. Общо 10 милиона дози на Pfizer трябваше да бъдат доставени по-късно тази година. Европейската комисия и производителите се разбраха доставката да бъде ускорена, за да се помогне на държави като България. Премиерът Бойко Борисов благодари на председателите на Европейската комисия и Европейския съвет, както и на колегите си за това решение. Тя показва солидарност. Тя показва, че държавите членки могат да се отказват в една или друга полза на една и друга държава, за да има солидарност и всички юни месец да минем 55% от вакцинации. Затова благодаря, разбира се, на моите приятели в Австрия, на Себастиан Курц, на моите колеги, с които толкова много часове, дни наред, и на ниво Корепер, и на ниво комитет, и разбира се, на ниво Европейска агенция по лекарства. 1 259 728 допълнителни дози за България в следващите месеци. Април, май, юни. Осигуряването на още над 1 милион ваксини ще доведе до ускоряване на вакцинацията в страната и по-бързо излизане от кризата. Това каза в денят започва директорът на Пирогов, професор Асен Балтов. Според него, заедно с осигурените нови дози ваксини на Pfizer, ще отпаднат и притесненията на хората за избор на ваксина, което също ще спомогне за преизпълнението на вакцинационния план. Професор Балтов каза, че още следващата седмица в Пирогов вече ваксини ще могат да се избират. Това нещо като една база за начало ще доведе до нарастване в следващия месец не по-малко от още 500 000 вакцинирани, което значи средно по 17 000 човека на денонощие. Мисля, че това изобщо не е много и е абсолютно така постижима цел за вакцинационните пунктове и личните лекари, общопрактикуващите лекари. Така че, имайки 1 милион до края на следващия месец април, след това 1,5 милиона до май и 2 милиона вакцинирани вече до края на юни, може да кажем, че ние ще имаме наистина един така натрупан колективен имунитет. Поставените ваксини за денонощието са 13 559. Така, общият им брой е вече над 486 000. 3694 са новите случаи на коронавирус у нас. За последното денонощие направени са 18 502 теста. Това означава, че 20% от направените проби са положителни. 10 152 пациенти са в болница. Последен ден от предизборната кампания у нас, утре ден за размисъл и агитацията е забранена. В условията на пандемия и при строги противоепидемични мерки ще гласуваме в над 11 900 секции. Машини ще има в почти 9400 от тях. В болниците ще бъдат създадени секции в COVID-отделенията. Подвижните секции за хората с увреждания са над 400. Все още не е ясно колко ще са закарантинирани. Стана ясно обаче, че хората, които са поставени под карантина днес, утре и в деня на изборите, няма да могат да гласуват, защото не могат да влязат в списъците по движните секции. В чужбина секциите са 465, повече от половината вече са получили изборни книжа. Локдауна, наложен в някои държави, няма да попречи на българския вод. Над 20 000 служители на МВР ще охраняват вода в неделя. Под полицейска охрана вече са транспортирани изборните книжа и печати до общините, а днес предстои да бъдат откарани и машините за гласуване. В полицията вече има сигнали за изборни нарушения. Към момента има задържани. За 240 места в следващия парламент ще се борят 6895 кандидат-депутати. И към коронавируса по света. Топлото време и предстоящия Великден се оказаха истинско предизвикателство за властите в Европа.
Германската столица Берлин забраняват вечерните събирания от днес, а във Франция вече не може да се консумира алкохол в паркове и на открити места. Целта е да се ограничи разпространението на коронавируса. Ваксинацията върви твърде бавно и това удължава пандемията, посочиха от Световната здравна организация. Великобритания поручва 30 случая на тромбоза след ваксинация с AstraZeneca. Извършва се подробен анализ, посочва британският здравен регулатор и допълва, че към момента страната са поставени над 18 милиона дози от ваксината. Ведомството подчертава, че подобни оплаквания няма след прилагането на препарата на Pfizer-BioNTech. Увеселителните паркове в Калифорния отварят врати. Сред първите, които посрещнаха гости, беше този край Лос-Анджелис. Съоръженията ще работят с капацитет между 15 и 35% от възможностите си при строги санитарно-хигиенни условия. Маските са задължителни. Към момента тематичните паркове ще допускат само жители на Калифорния. А съоръженията ще отварят врати само ако районът, в който се намират, е извън зона с висока степен на заразяване. Някои от служителите тук не са били на работа повече от година. Не по-малко щастливи са и първите посетители. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bntnews.bg, както и в мобилното ни приложение.